Ден първи на евроживота на българина. 1 февруари 2026 година. Но ще говорим за болки в ставите. Болките в ставите могат да бъдат повлиявани изключително добре от следните няколко неща. На първо място, количеството вода, което е длъжен да приема всеки организъм. Стандартната общоизвестна норма е 30 мл на килограм. Второто важно нещо, необходимо за ставното здраве. Движението. Поне 30 минути разходка на ден, с кучето или без, вършат прекрасна работа. Третото, да се изчисти възпалението. Щом има болка в ставите, значи има възпаление. Това много добре става с хранителни добавки, които съдържат куркумин, босфелия, бромелаин. Тях може да ги намерите в хранителните добавки на доктор Провокатор. И следващото, много важно нещо, захранването, поддръжката на ставите. Глюкозамин, неденатуриран колаген, хиалуронова киселина. А каква е разликата между колаген, неденатуриран колаген и хидролизиран? Това следващия път, за да знаете как да си спестите пари.